Ние се познаваме бегло още от София, преди да емигрирам. Някъде 69-70-та година. А просто това е виждане. Аз не би го нарекал дори и познанство. Така, запознахме се, в собствения смисъл и се опознахме. Едва след като избягах на запад, Жоро вече беше тук, в смисъл в Лондон. Повода беше съвместната ни работа, независимо един от друг, но все пак в една обща програма. Програмата на Радио Германия. По това време Deutsche Welle, българската редакция, българската емисия на Deutsche Welle имаше лимит само за едно есе седмично. И се редувахме така, в понеделник се излъчваше това есе, в продължение на така доста дълъг период от време, в един понеделник се излъчваше есе на Жоро, в следващия понеделник от мен. И така, това породи и неговия интерес към мен. Моят интерес към него, той си беше още едва ли не юношески, във връзка с литературните му изяви на времето. Жените на Варшава излезе, когато аз бях в България. Това беше сензация, но и тая книга просто се разгради. Беше нещо ново, непознато. Непознато и като тематика, непознато и като художествено виждане, непознато като светоусещане. Нещо съвсем, съвсем несъвместимо с изискването на социалистически реализъм. Именно поради това пристрастие към литературата, той имаше големи неприятности с администрацията на BBC. Понеже те администрацията на BBC го сведе до един редови преводач. Вие можете да се представите човек, който е способен да напише неща много по-хубави от тия, които превежда, да е заставен ежедневно да превежда глупости на той Иона вестник. Това беше убийствено за него. Това беше убийствено. Той мислеше сериозно да се вземе една отпуска от половин година неплатена, за да си напише нещата. Но и това пък е въпрос на средства, на материални възможности, които той нямаше. Раздвоението между служебните му задължения в BBC и литературата му се беше превърнало за него в една истинска драма. Вие казвате, че той води главно литературен живот, живот на писател. Но живот на писател ориентиран на къде? Към България или към новата страна, в която той живееш? Нещата са амбивалентни. И едното, и другото. Знаете ли, когато той пристигна на Запад, пристигна с твърдото решение да забрави български, да забрави България, да забрави това минало, което се беше напластило у него и което го тровеше и мъчеше, и което го прогони практически от България. Искаше да пропише на един световен език. С тая цел се установи първо в Италия, там нещата много, не се развиха много благоприятно за него. След това дойде в Лондон. Върховната му цел беше да научи английски така, че да може да стане английски, пишеш на английски писател, англоязичен писател. Тая цел си остана малко или много непостигната. Не само защото, както и на мен, на Георги му липсваха особени езикови дарби. В крайна сметка английски той научи доста прилично. Но преди всичко въпросът беше при него, както и при мен, както и при всеки емигрант, психологически. Човек не може да смени съдбата си, както сменя риза. Човек не може да смени и националната си съдба, както сменя риза. Става така, че реалностите са по-силни от субективните желания.
миналото му се беше вкопчило в него. Той го носеше в себе си и просто не можеше да избяга от него. И затова той толкова хубави неща написа на български. Добре, той написа Архангел Михаел също на английски. Той е писан на английски. Макар и с чужда помощ, тази пиеса той спечели първа награда за драматурги на фестивала в Единбург. Това е писан на английски. Аз съм чел само българския вариант. Това е едно изключително произведение за мен. Просто да се върна към въпроса ви. Дали той е искал да бъде английски или български писател, не толкова значение. По-важното е, че той си остана български писател. Малко против волята си. Малко против волята си. Защото миналото е настояще, защото един писател не може да живее извън собственото си минало. Литературата е човекознание, а това значи непрекъснато осмислене и преосмислене на миналото. Това е едно одисеевско пътешествие, един одисеевски кръговрат. И в този кръговрат, нали, Жоро си остана български писател. Като идва в нова страна и в Лондон после, пострада ли с нещо неговото самочувствие? Почувства ли се той потиснат, разколебан, обезверен? Вижте какво. Той се почувства до голяма степен и очарован, и разочарован от Запада. Сега, тая амбивалентност, очарован първо от свободата. От тая наистина безгранична гражданска свобода, която тогава за нас беше само и за всички живели до тогава. България беше само един екзотичен сън, една неосъществима мечта. От друга страна, дълбоко разочарован от обстоятелствата, при които бе заставен да работи в BBC, за неговите началници, за неговите служебни директори, писател Георги Марков нямаше. Имаше служител Георги Марков. Имаше преводач Георги Марков. Имаше говорител Георги Марков. Те нямаха понятие от литературата. Те не искаха да знаят за литературата му. Те го третираха като редови преводач. Георги Марков беше най-широко скроеният човек, когато аз познавах. Ни най-малко не искам да го идеализирам. И той си имаше свои, като всеки от нас, свои недостатъци. И той си беше човек суетен, човек амбициозен. Но човек дълбоко честен. Човек с някакъв огромен, просто безграничен, бих казал, духовен капацитет. Човек на литературното изживяване. Кога на практика той решава да остане, да не се връща в България и каква е причината за това? Конкретната причина. Причината е колкото обща, толкова и конкретна. Сега конкретно вие знаете, спирането на пиесата му в сатиричния театър е конкретният повод, но това е именно повода, а не причината. Причината, най-общо казано, причината е, че Георги Марков не бе конюнктурна личност. Това е причината. Не бе личност, която можеш да се вмести в рамките на социалистическия еднопартийния обществен модел. Не бе личност, която можеш да вирее в тая гражданска ситуация. Ние не бива да забравяме, че това бяха дебрите на живковизма. Не беше дори периода на 80-те години, когато вече все пак имаше едно частично размразяване на нещата. Вашата версия каква е за неговото убийство? За мен няма капка съмнение, кой стои за това убийство. Аз не съм следовател, аз не съм криминолог и не е моя работа да водя следствие, да издирвам физически убиец. Кой е обаче морални убиец и кой е, на коя е институцията наредила той да бъде убит, в това аз нямам какъв съмнение. Зад убийството на Георги Марков седи само най-компетентната,
регламентираната и властолюбива организация Държавна сигурност. Аз не ги казвам тия неща така, нали, казвам ги отговорно. Аз познавам достатъчно добре съдбата му, живота му тук, страховете му, те не бяха малко. Предупрежденията, които той беше получавал, това знам аз лично от него. Предупреждение в смисъл такъв, че ако не прекрати дейността си за BBC, не толкова за BBC, за нас. Тък му тогава излъчвахме задочните репортажи. Ще му се случи най-лошото. Тие предупреждения, те се повтаряха многократно. Те бяха анонимни. Той възприемаше ли ги сериозно или смяташе, че е опит за сплашване? Изключително сериозно. И колкото по-често те се повтаряха, човек би могъл да си помисли, че той по-скоро ще свикне с тях, нали? Ще се създаде един стереотип или един механизъм на самозащита, чрез който ще успее да ги игнорира. Напротив, те го тревожиха много сериозно. Когато той идваше в Мюнхен, често казваш на близките си, че лети за Париж или за Мадрид. И веднъж аз го попитах, Жоро, те така или иначе не учат, че си в Мюнхен. И тук си при мен, нали, аз също не съм ангел-хранител за тях. Те ще научат, и в радиото идваш. А той ми каза, да, те ще научат безспорно, но организирането на едно убийство е процес сложен и дългосрочен. Те трябва да наблюдават поне месец, да ми научат навиците, кога, къде съм и прочее. А така, пристигайки в Мюнхен внезапно, като че скачам с парашют в този град, аз ги поставям пред свършен факт. И докато те изобщо се опомнят и пратят евентуално свои хора тук, аз съм обратно в Лондон. Той наистина идваше за по една-две седмици. Вие сте си говорили за тези предупреждения, за опасността, за неговия живот. Ставало ли е дума, защо точно всички емигранти, които и активно работят по това време, защо именно Георги Марков ще убият? Аз пиша в есето си това. Това не е случайно. Неговият убиец е неговият талант. Той беше човек от изключителна литературна, публицистична, а заедно с това и гражданска, политическа величина. В смисъл, никой от нас нямаше тая литературна гарба да демаскира режима така убедително, така художествено, както Георги Марков. В този смисъл, убийството е признание, косвено признание за стойността на литературната му дарба. Тоест, вие смятате, че конкретно задочните репортажи са причината за това убийство? Безспорно, безспорно. Задочните репортажи преди всичко, но и останалите предавания и преводи, които той правеше за BBC, те бяха на по-високо равнище, отколкото на колегите му. Това не е тайна. Те бяха на по-високо. Както при нас, в Свободна Европа, така и в BBC, така и в Deutsche Welle. Добре, вие задавали ли сте си въпроса, защо по толкова сложен начин е убит Георги Марков? Да. Многократно. Според мен, и съм търсил отговор, нали? Според мен, причината е една. Убийството да изглежда като естествена смърт. Така че хем палачите да си постигнат целта, т.е. да ликвидират Георги Марков, хем да не бъдат демаскирани пред международното обществено мнение като убийци. И без малко Георги да си умре едва ли не формално, официално от естествена смърт. Ако не беше открита тая микросъчма в организма, ако не беше станал инцидентът с Владо Костов. С
съзнанието на хората, и то не без основание, покушението срещу Владимир Костов е свързано с убийството на Георги Марков. По начина на изпълнение, дори и по време на изпълнение. И по мотиви, да. Казвате и по мотиви. Владимир Костов по това време е служител на Държавна сигурност. Означава ли това, че и Георги Марков е служител на Държавна сигурност, агент на Държавна сигурност? Основания за подобно заключение според мен няма. И най-малко. Сега, че Държавна сигурност е особено жестока към собствените си чеда, това е понятно и обяснимо. Но не по-малко жестока е тая демонична организация и към враговете си, нали? И към враговете си, които никога, по никакъв начин не са били свързани с нея. Всъщност, убийците на Георги Марков са многобройни. Класово-партийната ненавист, човекомразието на комунистическия тоталитаризъм е главният, но не единствен убиец. Убиец на Георги Марков е и малодушието на Запада. И аз твърдя съвсем отговорно, че Запада има определена вина. Убийците на Георги Марков са, да речем, и политиката на разведряването е един от убийците на Георги Марков. На този компромис, който Запада търси с злото на изтока. Вместо за да стане срещу това зло, Запада се опита да кокетира с него, да флиртува с него, да търгува с него. И именно този процес и този феномен е също един от убийците на Георги Марков. Знаете ли, когато един Кол или един Вили Брандт се среща с Тодор Живков, той знае като какъв се среща с него, като представител на германския народ. Добър или лош, този народ го е избрал в свободни, честни избори. Първият му въпрос би трябвало да бъде към Тодор Живков: кого представите вие? Аз представям един народ, а вие кого представите? Една банда, наречена Политбюро. И какво имам аз да разговарям с вас? Аз ще потърся един политически затворник, аз ще потърся един дисидент, аз ще потърся един просек по листи на София. Той представя народа си в по-голяма степен, отколкото вие го представите. Искам да ви кажа, че тая компромисна, тая лицемерна политика, това сребролюбие на Запада, природата на капитализма е също един от убийците на Георги Марков. Можете да си представите в момента, в който Георги бере душа, президента на Австрия, аз това съм го писал в есето си, посреща Тодор Живков, вдига на здравица с него, говори по австрийската телевизия за добросъседски отношения. Как може той да бъде приятел и съсед с един злодей? Това приятелство, подобно приятелство е възможно само на една цена. Той трябва да поеме част от злодейството му върху себе си. И в този смисъл вината на Запада е недвусмислена. Друг убиец на Георги Марков е нашето собствено малодушие. Нашето хамелеонство. Нашето приспособяване към жестокост и към издевателствата на системата. Защото ние също сме били физически носители на тая система. Тя се е хранила от нашата плът. И това обстоятелство също уби Георги Марков. И тия морални аспекти за мен са много по-важни дори от криминалните. Разбира се, че трябва да бъде издирен физически убиец. Защото по това доколко ще се умеем да се разграничим от това убийство, света ще съди за нас и ние ще съдим за себе си. Това ще е критерий на процеса на реформаторския процес, с който така много се и незаслужено според мен, до голяма степен незаслужено се гордея. Защото реформите като че стават на едно повърхностно равнище. Никакви икономически реформи и най-благородните, и най-печеливши не струват пукната пара, ако не се стигне до едно морално преосъзнаване на нещата. До едно преосмислене.
Вярвате ли, че истината ще се открие? Дали ще се открие или не, не знам, но това е страшно необходимо. Това е най-необходимото за нашата нация. Това е необходимо в много по-голяма степен, отколкото преустройството на икономиката, да ни да речем. Което също е нужно, разбира се. Аз ви казах, че не успеем да се разграничим убедително. Единственият начин да се разграничим от това престъпление е да разобличим убийците. Аз зная какво огромно впечатление направи и на английската общественост, и на международната общественост. Обстоятелството, че по време на посещението си в Лондон, Жельо Желев положи венец на гроба на Марко. От подобни жестове ние имаме нужда. Но те не решават въпроса. Един президент, колкото е добронамерен, колкото и чист и честен да е той, не е в състояние да изкупи вината на цяла една нация. Не е в състояние сам да почисти авгиевините ни обори. Ако ние не се умеем да разобличим това престъпление в очите на целия свят и в собствените си очи, ние ще си останем хора, които са способни да убиват и са неспособни да понесат моралната отговорност за убийството. Лъжи се, скъпи мои. Лъжи се все така необуздано, все така страстно се лъжи, защото лъжата ти дава много повече от истината. Прави живота ти далече по-интересен, по-смислен, несравнимо по-богат. Лъжи се, скъпи мои. Лъжи се, докато можеш да си вярваш. Ти си толкова скаран с действителността, като че си роден на друга планета и случайно са те хвърлили тук. Ти нищо не разбираш, нито можеш да разбираш, пък и не ти е нужно да разбираш. Затова живей си в измисления свят. Измисли си радостите, измисли си мъките, измисли си приятелите, измисли си враговете, измисли се сам. И никога не съжалявай за непознатата ти истинска действителност. Нито ти е нужно в секундите на откровение да се опитваш да си я представяш. Тя само може да обремени фантазията ти с лошия вкус на подобието или да увисне върху нея като трудно поносим баласт, да я потопи. Фантазията е твоята кръв и твоят пулс и твоята топлина. Не е ли чудесно, че в тишите часове на твоята самотност ти отведнъж заселваш пространството около себе си с хора, по-живи от живите хора и природа по-жива от живата природа? Чудни лица, ярки характери, удивителни постъпки. Всеки със собствената си свобода и независимост от самия теб. Макар че последният от тях, някакъв жалък шут ти се измива в лицето и ти казва: някога Дон Кихот беше само смешен, днес е и жалък. Лъжи се, скъпи мои. Лъжи се, лъжи себе си и всички до край. И когато дойде смъртта, опитай се и нея да излъжеш, че да си измислиш живот и за след това.